Слободане, вие си добихте вашето. Ако даде гол са, Не, почти 2. Да се така родуваше. Или 4-2 или 6-4. Това е отродиш, Не били 4-2 или 5. само отродиш. А? Изгледа. Чини ми се. Това те? Право рекол 2, после рекол 2 раза. не знам, за съм. Ама има 4-2. Имаше отродиш едно с такова нещо. Има, ама това беше женско. А, не става женска. Това е женско. И това с мен учи. Това те било много родорен с организацията с държавни. Или било шай. Маленко беше. Братно по-голем. Да си тук ви кажа. Валерия, второ ли са трето? Валерия, трето. Кого ви ли си думаме? А що, ти не се вага? Валерия, втора година, а кого ви е трето? Година. Тук спари, а за камерата си. Не, дигра, да се после челека. Ми е пило с нощи. Шофира ли нас? Он пък е направи 18. На трета година 18. Колко си ти години? Първо. Ноември е март. Няма от ноември, ако е март. Ако не искаш да те Чакай, ние вакцини, тебе тук идва 15. Да, избира съм. Зависи кой. Аби я и ти. А, да. 15, 16, първа, 17, втора. Аз се чудих като смиошваме. Знаеш, може да е роден, ама всекако не може да има, затова ще наредната година се е. Втората половина от трета. Айде, гол, гол! Айде, Батамилия. Айде. Я там та майка. Правилно на трета. А ти напечатал? Не бе, он ти за... Долу ли е по-мече? Дали играем за кипко? Трета скоро половина. Януари най-много можеш. Да, бе, игра първо в бегонци, но после кипко, Лукашчо. А дека ти е? Що си игра? Да, там е, да, там е. Поне беше още да са си. Ама не е огромно. Ама тук ще Бог, знаеш какво ли ще по-надежден начин да заглавим? Скривиш и се заглави на сад. И така те можеш да го скривиш. Андре Фанал така от чепастика да го скрива. Така ти го скрива. И представил да заглавил топ. И оти било много важно да знам. Ама изкривиш да се заглави на сад. И съдиш друг после на сад. И се на сад, да се навозиш. Он става тип на себе възможността. Втори накрая си приноси. Така там не чута ми била, леле. А? Пазево? Децата никой няма напред. Нагужва ли се? Се са напред. Е, с втори Сега няма път. по-трудно тръчат. Сега няма по-трудно тръчат. Два разлика. Младото се когато ти ги се. Ако си на фейсбук. А му кажа нещо това да снимам. Ай. Айде! Трябваше да пробва. Трябваше да пърка да върне на това. На мизико. Заде.
Хватила ме.